Здравейте! Така. Започваме влог за Велинтаж. Така. Ето сега се опитваме да съберем багажа на Вики в раниците, защото всички сме взели по една раница. Да, всички сме взели по една раница. Тук даде малко плодове за изпът. Малко храна за изпът. Не, свичера може да отзва. Сега ще пътуваме 2 часа. Тя само какво ни изпраща. Ето виж, тези очила съм ти взела за басейна. Става ли? Да. Да. Аз съм насочила така камерата за това да свети. Какво, Випчо? Съм насочила камерата така. Сега ще даваме ли много газ? Вики, много ще внимаваш. На Велинтаж много се внимаваш. И Да. басейна. Да можеш много да пливаш. Да. Добре, бабо. И чакам да ми се обади. Добре. Влизаме. Влизаме. Пристигаме в Пловдив, по пътя ни за Велинтаж и в момента мислим да хапнем донер. Какво ще кажеш, Бипчо? Да. Така, ти? Да. Добре. Ето, в момента караме, цък, червено е. Спирандо. И това е, търсим си донер. Добре, донер по-точно. Нещо интересно? Какво кажеш, добре. Здравейте. Вече сме в хотела. Следващата Велинтаж това започна да бие, обаче вече спря. Разбира се. Да, винаги за пред камерата е така. Да. Сега ще закусим едни макички. Помахайте. Ще се накала. До нас има басейн. Като се върнем, ще идем пак в басейна. Нали така? Да. И след малко ще тръгнем към Велинтаж. Той няма да задържаме, да има... Много различно. Какво? Пазарувахме току-що. И нещо супер специално си взехме за прехода. Доматки. Доматки. Не са. Мама. В колата. Айде, тръгваме. Тръгваме. Нека приключението ни започне. В момента сме в началото на черен път Към Велинтаж. към Велинтаж. Остават ни 2 км до паркинг, обаче ние не можахме да минем черния път. Не, просто сме с твърда спортна кола и решихме да не рискуваме. Решихме да не рискуваме. Нещо публиката да каже. Публиката се опитва да си разпъне щеките. Ето. Почти успях. Добре. Защото съм се подготвила. Не бяха моите щеки. Да. И нека сега да започне изкачването. Ей, Випчо. Дайте на мен по-малката щека, бе. Да, смело. Здравейте. Тук трябва да ви кажа всъщност това пътуване
беше вдъхновен от Слави Даклашекс. така? И стигнахме до мястото, откъдето той започна да катери. Добре. Да. Ето Ето Белинташ 600. 6 км, бе. Аз мисля, че повече. Нагърчиме Донда. Зависи какви са, като гледам така нагоре. Да. Ето 600 метра. Нещо публиката да каже. Публиката е ентусиазирана Сире публиката. и тръгва нагоре. Айде нагоре. Айде нагоре. Здравейте, достигнахме първата забележителност. Ето, дървото на желанията. Айде. Какво трябва да направим, за да ни изпълни желание? Ами, не Да знам. го помолим и да го прегърнем. Да го помолим и да го прегърнем сигурно. Значи сме на пръв път. Снимай, момче, небето, снимай себе си. Или дървото. Дървото. Ето го дървото. Дървото. Какво ще си пожелаем? И ще се хвърляли монетки. Хвърляли монетки? Много да има бележки. Значи и ние мога да хвърлим монетка. Мама се пожелава. Айде. Да слабне с 30 кг и да катери по-лесно. Аре, само 30 дърво, моля те. Ай си пожелая едно. В момента сме на Белинташ. Така. Точно така. Ето се от цялата пълна работа. Юху! И хората има. Всичко има. Сега, какво е вашето мнение за влога? Супер, браво, Вики, добре се справиш. Добре. Айде, сега ще разхождаме. Айде. Спокойно тук. Отивам за щеката. Отива за щеката. Отива за щеката. Финални метри пред колата. Вече се спускаме. Да. Бяхме на чешмичката, заредихме вода. Пътя е хубав, спускаме се и отиваме да хапнем. Белинташ е една доста кратка и приятна разходка. Мисля, че ние спряхме колата на асфалта. Мисля, че колко е към 6 км, нещо такова. Не знам, да. Сега, като слезем долу, ще го засечем. Ама не е стръмно. Не. Готина. В гората е. Ще покажеш ли готината вода? Каква е тая вода? Това е водата, която ме презареди, като пинах една глотка от не. Ама откъде сипахме, момче? Какво стана? От чешма, която е с водата като на Караджов камък. С жива вода. С жива вода, по-жива от на Караджов камък. Така. Дай, отпий малко са. Как зареща? Да. Опа! Аз ще асистирам с щеките. Презареди ме. Последни метри. Трябва да е тук. Вижда се, не се вижда. О, ето я! Така. Ето и колицата. В момента облядваме пица с ягоди. Ну така. Още не сме пробвали много гореща. Да. Гореща. А в момента хапваме
Майсторска пица. Пицата на майстора. Да. Ще направим следващото включване. Може би. Добре. Когато стигнем на точката, до която трябва да стигнем. Коя е точката, която трябва да стигнем? Село Ральово. Добре. Сега няма да говоря. Вече сме, него казано, в Ральово. Вижда се пред нас. Ральово. Какво е мнението за... За кое момче? За Ральово ли? Какво е мнението за целия влог? За целия влог. Беше много интересно на Белинтаж. Не е толкова труден прехода. Струва си да отидат.